Прекрасни, да започваме с бюджетните предложения за учителките. Бутилка бяло вино с бомбонерите на Лоренс. Пенливо вино с бомбонера на Бейлис. Пенливо вино с специален шоколад за розе. Можем да го направим и в комбинация бяло вино с специално шоколад за бяло вино. Бюджет 27,90 португалско розе с вафлите на Линд. Тук, ако имате предпочитание да е с бяло вино, ето го с тези вафли. Идеално се съчетава. И сега да минем с малко по-скъпите варианти. Тази седмица ще пускаме доста клипове за учителки в два бюджета. Сега сме 20-22, тук сме 40. Пенливо вино, един корнет, 2 шоколада на Линд, малко насипни бомбони. Зелена гама. Бяло вино, едни гръцки вафлички, пурички, ядки, шамфастък, малко зелени насипни бомбони. Хайде да минем в жълтата гама. Тамянка, един бял шоколад, дръжета с лимон, малко насипни бомбони. Не съм приключила. Зелената гама. Шоколад с шамфастък на Линд, едно бяло вино, дръжета, пак зелени насипни бомбони и любимите на всички. Много обичате с Бейлис. Те трудно стават бюджетни, но някак си сме се постарали. Една бомбониера, силно казано, те са малки бомбони с карамел на Бейлис, една бутилка Бейлис, 4 ръчно изработени бомбона и малко насипни бомбони на Линд. Ако нещо ви хареса, пишете на лично.